Здравейте, мили мои! Казвам се Елена Василева и днес искам с този безплатен вебинар да помогна на хора, които имат проблеми с своите интимни връзки, бракове и така нататък. По този повод ще разгледаме така наречените токсични връзки. Провокирана съм да повдигна тази тема, не само защото март месец е един от най-женските месеци, но и защото напоследък са зачестили невероятно много тези семейни битови насилия, които водят до невероятни травми и дори до психически проблеми на някои от жените. Домашното насилие. Започвам с това какви видове токсични връзки има. Най-общо можем да ги разграничим, когато един от партньорите е обвързан или женен, когато един от партньорите е зависим от някаква химическа или емоционална, примерно от химически субстанции, като алкохол, дрога, може да бъде и емоционални, хазарт, компютри и така нататък. И третото, когато хората не са достатъчно осъзнати, за да поставят себе си на първо място във връзката, идеализирали със своя партньор и стават абсолютно съзависими от него, което ги прави непълноценни като личност, а също така и връзката е непълноценна. Ще разгледаме на първо място връзката с женени мъже. За младите девойки може би е много атрактивно да общуват с такива мъже, защото те имат опит, те имат възможности, уверени са и така това привлича младите жени. Първоначално може би е само лек флирт, но човек се увлича и така се стига до връзка, която в един момент жената е затънала и започва да страда, защото в първия момент има много емоции, много отделено за нея време, но в следващите моменти мъжът винаги, разбира се, поставя семейството си на първо място и тази избранница остава винаги на второ място. Така тя може да бъде сама през празничните дни. Сама ще бъде, когато децата или съпругата на партньора и имат семейни празници. Сама ще бъде и през ваканцията, когато той е със семейството си на море или в чужбина. И така започва много тягостна и много депресивна ситуация, в която жената губи своето аз. Така че, момичета, за да не влизаме в още по-дълбоки подробности, изберете дали да бъдете първа в живота на мъжа или втора. Освен това, избирайки такава връзка, вие се поставяте на място, което не е, бих казала, не е много почтенно, защото вие взимате нещо, което не е ваше. И второ, може да се почувствате виновна, че нарушавате нечие благоденствие и щастие. И така стигаме до там, че човек, просто една жена, трябва определено и категорично да заяви пред себе си: нямам нужда от връзка с семеен мъж. Това не води до нищо добро. В много редки случаи, когато действително семейството е
в голяма криза и няма желание нито от едната, нито от другата страна да се подобрят нещата, тогава да, би могло да се получи нещо, но това е в много редки случаи и после човек поема риска за всички онези последствия от втори брак. Това са предишни деца от предишни бракове, това са може би материални и финансови поражения и така нататък. Така че, млади момичета, не търсете обвързани или не налични, имам предвид свободни мъже, не свободни мъже, които, разбира се, в първия момент могат да ви се сторят интересни, просто нека да останат ваши познати, не се впускайте в отношения. Второто, което бих искала да разгледаме като токсична връзка, това са хората, които имат зависимости, някакви зависимости, било то алкохол, било то дрога или хазарт или компютри дори, нали. Това са неща, които показват, че човек не може да контролира самия себе си. В такива връзки се впускат обикновено жени или момичета, които са имали подобни примери в семейството си. Те биха искали да бъдат спасителя и може би подбудите са им съвсем благородни, но знаете, че в този триъгълник спасител, жертва, агресор много бързо се разменят местата и това не е най-доброто за съответната девойка или жена, защото от позиция на спасител тя много лесно може да мине от положение на спасител в положение на жертва. И не само, бидейки пък жертва, може да предизвика агресия към себе си или самата тя да стане агресор. В нормалните, хубави, пълноценни връзки двамата са равностойни и взаимно, разбира се подкрепят, но ако вие не се поставите на положение да спасявате някой, може би самия вие имате нужда от спасение. Помислете, какво ви тежи, какво ви боли, къде е вашето слабо място и дали вие нямате нужда от самоусъвършенстване или от личностно развитие, за да преодолеете тая неистова жажда да спасявате някого. Трета опция е когато двамата са сравнително с завършени характери и осъзнати хора, но в един момент, може би поради ниска самооценка или някаква детска травма, единия от партньорите поставя другия в позиция на идол, т.е. поставя себе си по-долу, което при всички случаи води до идеализиране на партньора и поставя вашите нужди на второ място. В такъв момент човек се потапя изцяло в тази връзка, обсебва се, защото до толкова много зависи вече от своя партньор, от неговото внимание, от неговата топлота, от неговото присъствие, че той оставя живота си в ръцете на другия, той да взима решения, той да мисли вместо него и да му дава оценки. В такива случаи това се нарича обсебване, което е една много често срещана връзка.
при които хората се чувстват абсолютно непълноценни, ако живеят самостоятелно. Затова, когато човек усети, че започва да потъва в една връзка, по-добре да обърне внимание на себе си, да заобича себе си, а именно като си задоволи онези незадоволени потребности от детството. Примерно искате много да общувате с мама и тата, но те са на работа и това се пренася върху партньора. Тоест, вие можете да задоволите това нещо, примерно водейки си дневник. Това общуване с самия себе си, вие компенсирате с това, ако вашия партньор го няма. Друг начин е, примерно, ако искате да получавате цветя от вашия партньор, но той не се досеща, започнете вие сама да си купувате, т.е. вие задоволявате собствените си нужди и в такъв случай не се чувствате така неистово привлечен и залепен до своя партньор. Ако той обича, примерно, да ходи да играе карти с приятели, вие си организирайте със своите приятелки в същите дни, си организирайте, да речем, някакво женско парти или посещение на театър, или посещение на опера, концерт, нещо, което да не ви кара да се чувствате самотна и изоставена. Изобщо обърнете внимание на своя собствен живот, на това как се чувствате, когато излезете от дома, идете, например, да играете гимнастика или пилатес или йога, или да отидете да играете хора, или да отидете на театър, на кино, на гости дори в някоя приятелка. Всичко това, което ще ви даде онова удовлетворение от живота, ще закрие тези ваши незакрити потребности, които в един момент вие сте предоставили единствено на вашия партньор да задоволява. Друго, което мога да посъветвам младите, а и не толкова младите жени, имайте своето лично пространство. Дори да сте в дома си заедно, вие можете да се отделите, просто четейки книга, а не залепени до вашия партньор непрекъснато, което може в известен момент да го накара да се чувства пренаситен от вашето присъствие. Вземете книжка, отидете в другата стая или отидете на гости на майка си, вземете децата и излезте някъде. С една дума създайте си своето собствено лично пространство. Друг съвет, който бих искала също така да дам е, разбира се, всичко е свързано с безусловната любов към себе си, нали, да се погрижите и за вашата външност, да бъдете привлекателни в връзката с вашия партньор и да се усеща любовта към собственото ви аз, да създадете своите граници, да знае, че от тук нататък това е вашето пространство и да може да печелите уважение и любов. Ако имате въпроси, много моля, задавайте ги отдолу под уебинара. Ако е необходимо, ще направя повторен уебинар. Ако не, ще отговарям лично на вас в наши лични сесии. Благодаря за вниманието.